Слушате у нас в 9 сутринта. 816 са новите случаи с коронавирус през последното денонощие у нас. При направени 2716 PCR теста, това означава, че 30% от изследваните са заразени. 5247 са в болница, 293 са в тежко състояние, 570 са се излекували, 39 са починали. Активните случаи в страната са вече над 66700. Най-много случаи има в София 193, Бургас 81 и Кюстендил и Варна 64. Медици от столичната онкологична болница протестираха срещу COVID-отделението. В момента в него се лекува един човек, който е с коронавирус и с онкологично заболяване. Лекарите са притеснени, че така ще се смесят потоците от хора, които се лекуват, а пациентите в онкологията са от рискова група. Отнес екипи на две частни здравни заведения в Пловдив започват работа в първата в страната COVID-болница. Това е лечебното заведение Свети Мина, което вече седмица приема само пациенти с коронавирус. 90 легла са готови да приемат пациенти, 50 от тях вече са заети, каза за БНТ директорът на болницата професор Петър Петров. Той заяви още, че се надява на предоговаряне с касата, за да може болницата да поеме увеличените разходи, свързани с епидемията. Трудно е да се направи разчет. Надявам се на предоговаряне на обемите ни от касата, тъй като това ще доведе, приема на тези пациенти ще доведе до по-голям наплив от предварително заложение на пациенти към клиниката. Освен това, трябва да направим и допълнително финансово стимулиране на хората, които работят на първа линия. От света над 54 милиона и 300 хиляди са заразените с COVID-19. Това сочат последните данни на университета Джонс Хопкинс. В много европейски държави вече се говори за трета пандемична вълна. От днес Португалия въвежда вечерен час в опит да спре разпространението на заразата. Германия ще оцени действащите мерки и ще преценява дали да въвежда по-строги ограничения. Испания също ще ревизира анти-COVID плана си. В Великобритания започва поредното мащабно изпитание на нова ваксина срещу коронавирусната инфекция. Премиерът Борис Джонсон се е самоизолирал заради контакт с COVID-позитивен. Изследване на Института за ракови заболявания в Милано показват, че е възможно новият коронавирус да е циркулирал в Италия още през лятото на 2019 година. Отвъд океана, за по-малко от седмица, броят на новозаболелите в САЩ се е увеличил с над 1 милион. Там носителите на вируса са най-много по света, над 11 милиона. Аз спечелих изборите. Това написа преди около 2 часа в Твитър американският президент Доналд Тръмп. Социалната платформа вече отбеляза поста като недостоверен. Това се случва по-малко от 24 часа след друга поредица твитове на Тръмп, според които кандидатът на демократите Джо Байден не печели, защото изборите са били фалшифицирани. След като медии написаха, че Тръмп е признал победата на изборите, той добави, че нищо не признава. Администрацията на Белия дом е завела десетки съдебни искове във връзка с вота, но без конкретни доказателства за измами и злоупотреби. Бави се и процедурата по сформирането на преходни екипи, а това може да повлияе върху бъдещото управление на избрания за президент, допълни говорител на Джо Байден. Новините в развитие следете на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.